Здравейте хора, аз съм Миньоните и днеска в видеото ще ви представя 3 нови дека. Ето е първият, който ще играем с него, това е вторият с Елит Барберини, това е третия с Лава Хаунд. Нещо в шопа дали има? Не, нищо интересно няма. Първо ще пробваме с този дек, виждате на 2389 купи съм, бяха на 2624. Ама при обстоятелствата паднахме. Ето сега ще играем една битка. Срещу 9 лево ще играем. Видим дали ще успеем да го биеме. Той пусна Инферно Тауър на Хокрайдера. Хокрайдера няма да успее да удари. Между другото, аз съм нов ютубър. Ще видя дали ще качвам още клипове. И така. Той пусна тук Спират гоблини на принца и Валкерия. Ние убихме една част от тях. Сега тук ще пишем, ще пуснем принцеса. Пуснаме Хокрайдер, той обаче тук после миньонки пуска Инферно Тауър. За наше огромно съжаление, но принцесата нанесе демидж, приличен демидж. Инферно Тауър още му е жив. Тук мисля да пусне един грейвярд. Да видя как ще го блокира грейвярда. С гоблинка ти Валкерия. Добре. Не се изненадах. Тук мисля да пуснем една принцеса така хубаво за дефенс. Тя ще би трябвало да ги лоншотне. Пуснем миньон хорд на Валкерията. Той пуска фаербол, ама не успява да оцели много добре миньонките. Много добре миньон хорда. Ще пуснем един Хокрайдер с Fire Speed, той сега ще пусне Инферно Тауър. Той че се пречувства какво ще пуснем. Тук ще пусна стрели. Така хубаво да дефенна. Сега дали пак ще пусне Инферно Тауър? Не пусна Инферно Тауър. Хокрайдер обаче нанесе демидж. И то добър. Сега тук миньон хорда успява да нанесе демидж. Колата му е на 570 хелт. Ще пуснем стрели. Защото фаерспите щяха да умрат. Добре. Не видим дали ще успеем да атакуваме. И го бихме. Успяхме да бием точно в последната секунда. Принца нанесе добър. Нанесе удар. Плюс 28 купи. Една купа. Тук ще играеш в Енни Батъл. Пусвам един чест да се отваря. Сега ще пробваме втория дек. Елит Барберини, Валкерия, Хокрайдер и компания. Да пробваме да видим и този дек. И после ще преценим кой дек е по-добър. Сега тук ще пуснем моето любимо комбо, което го правя. Елит Барберини, принцеса за тях. Ако пусне скелетен армия, да може добре да ги убиваме. То спечага нещо. Играе. Защото гледам, че ни стави демидж да дариме доста на колата му. Но това е в наша полза. Пусна джад скелетен. И тук ще пуснем... то пусна и уичка. Това е гадно. Ще го блокираме някакси. Уичката. Тук обаче трябва да пуснем миньон хорд. Да спрем Хокрайдера. Добре, Хокрайдера нанесе много демидж. Пусна Ice Golem за дефенд, което е добър избор. Обаче да видим дали моите миньонки ще успеят да нанесат удар. Да, и колата му е наша. Още в
началото на първата, още в началото на, в края на втората минута, извинете за объркването ми, взехме първата кола. Елит Барберини, тук с принцеса пускаме. Той видим дали ще остави да ударат. Да, тук обаче Джан Скелетън ще го спреме. Видим дали втората кола ще му бъде наша. Тук принцесата се справя по перфектен начин. Успява да ги убие. Хок Райдера сега ще атакува. Има втората кола също пак му е наша. Сега двубоят се развива точно по перфектен начин, както ние го искаме. Ние сме преценили как трябва да се развива двубоят. А тук малко трудно ще дефендаме Елит Барберините, но няма да не с голям демидж. Така. Идва вече времето. Свършва времето. Тук пускаме Елит Барберини. Стрели на това. Хок Райдер. Видим дали ще успеем да го биеме на 3. Той пусна Джад Скелетън. Не се справя по перфектен начин. Тук ще пуснем това. Тук това. Но и да ни вземе една такова голяма работа. Ама ние си го дефеднеме. За всеки случай. Ще пуснем и Арос. И отнасяме втора победа. Също бихме Ернур. Плюс 2 купи. Тук да донетнем малко запче. Сега пробваме и последния трети дек. Време да го пробваме и него. Пада ми си някакъв китаец. Тук ще пуснем едно тупстонче. Един тупстон. Така. Пуска Giant, ама аз тук вече ще пусна това. Балона. Отдаде мега минина. Добре, нанесохме доста добър демидж. Ще пуска Фърнас, което за мен е безмислено, защото е тъпа картата. Ама що ме преценил така? Тук трябва да пуснем едно запче. Добре, тук се прецакахме много жестоко и кулата му е наша. Кулата ни вече отиде от всекъде. Тук ще пуснем един лава хаунцени миньонки. Той пусна валк. Тук добре, че товара се разсея по лава хаунда. Ние тук ще пуснем един фаербол. Не, тук се прецакахме много жестоко. По много тъп начин се прецакахме. Добре, кулата му на 635 хелт. Ще видим дали ще успеем да му вземем. Има още време. Така. Добре, още някой ни гледа. Пуска Фърнес, ние пускаме балюн. Пуска Елит Барбериани, тук ще чакаме Фърнеса. Добре, взехме му едната кола. Тук е време да пуснем един фаербол. Добре, нанесахме солиден демидж. Много добър даже. Добре, дали ще имаме късмети с... Дали ще свадим някакъв късмети с... Това с този дек. Тук ще пуснем едно запче, тук е един тупстон. Така... Пускаме фаербол тук.
тук ще пуснем сега един балон и един мега миньон. И го бихме. Успяхме да го биеме на 3 звезди. На 3 коронки, аз пък звезди. И това ще бъде от днеска. Ако събереме поне някъде към 100 лайка, ще кача още едно клипче и ще се видим до другото клипче. Евентуално до виждане от мен.